В заглавието пише как останах с 10 лева, но истината е, че след точно 10 минути няма да имам дори и тези 10 лева. Ами, здрасти на всички, с които не сме се виждали в последните месеци. Просто така случи с моят YouTube канал, че доста се фокусирах върху някои други неща, които реално ми бяха по работния ангажимент и съответно не ми оставаше никакво време за моите си цели, за моят си YouTube канал, така че да се го развивам така както аз смятам за най-добре. И в интерес на истината, предполагам се го интересува как съм останала с 10 лева и не, това не е кликбейт, аз наистина няма да имам и тези 10 лева до след няколко минути, но истината е това Sony. Истината е това Rode. И последната истина е това. Нещо, с което ще волвам от тук нататък и реално ще ми помага да имам константно съдържание тук в този канал. Предполагам, много хора ще си кажат, да, нормално ли е, нали, да се даде последните пари. Като кажа последните, това значи не са последните, т.е. нямам някакъв авариен фонд, нямам някакви други спестени пари. Реално с последната си стотинка, която ми беше спестена, се взех точно тази камера с този обектив, които пък ще ми позволят да изкарам пари от тук нататък. И всъщност последните няколко седмици, като цял месец, се случват доста интересни промени в живота ми, които се кани да ги направя много категорично през новата година, но понякога живота ни хваща неподготвени и той прави нещата доста по-рано, отколкото, нали, малко по-рано, отколкото точно си ги планирал, че самия като човек и при мен се случи така. Просто съм на един етап, в който променям доста работното си местоположение, понеже, както ще видите в следващите видеа, на XC Office, всъщност се нанасям там на 6 януари и това е един допълнителен разход, защото просто който работи Home Office може би знае, или пък всъщност който е като мен и не може да работи от вкъщи, не е най-продуктивното нещо. При мен се оказа така, защото определено да работя вкъщи не е най-доброто решение и реших, че ще се наема офис, но случайно се станаха нещата там, но ще ви разкажа вече в следващото видео живот и здраве, по-скоро в последващото. Няма да разказвам точно какво се случи, защото това засяга и трета страна и аз не смятам, че е окей да говоря в такъв случай. Но това, което мога да споделя е, че започвайки този нов етап от живота ми, аз буквално съм на нулата. Буквално съм на нулата и... да, буквално съм на нулата, така както един човек на нулата. Каквото и да значи това. Просто в последно време се случиха неща, за които съм много благодарна на Бог, че се случват. Ще разкажа нещо много кратко и много интересно според мен. Тази камера, която се взех току-що от Еконт, реално трябваше да планирах да я купя, понеже тя не е малко пари. И планирах да я купя другата година, може би към края, дори да не кажа 2026, защото, както казах, техниката, за да можеш да боравиш с такава техника и да снимаш професионално съдържание, може би, че трябват минимум или по-скоро горе-долу около 10 000 лева наляти в техника, с които вече да работиш и да действаш. И всъщност така стана, че последните 4 седмици дадох около 7000 лева за техника, включвайки една камера, включвайки микрофоните, включвайки друга малка камера, която всъщност, ако се беше случило сега това, нямаше да я взема, но нея съм взела, тази малката камера съм взела преди месец, просто все още не съм я отворила, понеже не знам всъщност коя е причината. Имах повече ангажименти, исках да се концентрирам, да си я оправи, да си поволквам. Опа. Никога не ме е било срам тук да споделям ups and downs-ите в живота, т.е. паденията и възходите, защото това е нещо, което е абсолютно нормално за всеки подрастващ, че дори и не само за подрастващ. Иска да влезе в кадър. Айде! Ще снимаме ли ние? Айде! В YouTube ли снимаш? Да бе, имам си YouTube канал. Така ли? Айде! Как се казва? Венцислава Славова. Ай, ще го гледаш. Аре, Ивайло, отиди си, покажи на камерата. Така ли? Да, той ти не познаваш, е Борис от Манове. Идеята беше, че никой не ме е било сам да споделям паденията и възходите си в живота. Буквално преди година, точно на 10 декември, никога няма забравя, беше момента, в който ме скъсаха на шофьорските курсове. Тогава също много го изживях, ама много, защото тогава нямах буквално също 1 лев в джоба. И може и това е нещо, с което най-много ме притеснява, честно казвам, защото, нали, така съм отраснала. В смисъл такъв, немалка част от живота си съм преживяла и просто това, което искам да направя за напред, е да не мисля само за финансите. Имам предвид, когато човек инвестира в себе си, в знанията си, може да си позволи да прави това, което му харесва. Тоест, какво имам предвид? Да кажем, аз инвестирам време и усилия и средства в това да купувам техника, да инвестирам в знанията си, в
всичко това, което правя, да инвестирам време да се уча, за да може в края на деня да изкарам парите си от това, което реално ми харесва да правя, а не от нещо, което просто да преживявам. И разбира се, в този живот, поне според мен, главната цел за човек не трябва да е просто преживяването, ами и нещо повече, което да остави следа в този живот. Тоест това, което на този етап аз правя, е дори малко сума от тези, които печеля, да ги дарявам. Просто това ме кара да се чувствам много добре и вярвам, че има смисъл. Да, малко емоционално стана, но такова е. Смисъл абсолютно нормални неща от живота. И както казах, преди година бях точно на това падение и в момента се повтаря и това е напълно окей, защото аз съм само на 19 и правя избор да инвестирам последната стотинка в развитието си. И да, рисковано е, защото с времето, разбира се, и разходите ти растат. Примерно само абонаментите, които ти трябва за да обработваш добри видеа, са между 150 и 200 лева. Тоест това, че един постоянен разход месечно, който трябва да го имаш предвид. Разбира се, други постоянни разходи, които си имаш като абонаменти, телефон, фитнес и тем подобни, каквито разходи си има. И това, разбира се, просто като си подрастваш, поражда някакви страхове и притеснения в теб, но пак казвам, това е напълно нормално. Защо го споделям? Никога целта ми не е била да се правя на жертва, да плача, дори това изобщо не трябваше да се случва, но това са нормални чувства, както казах вече, и много винаги това, което съм искала да направя в канала си, не съм успяла до сега да го направя, защото съм се концентрирала върху други умения, които трябва да развия, за да може реално да ти носят доходи. Мен много ми харесва да снимам, да обработвам, мен се развивам по-професионално в това и просто последните месеци цялото им време беше вложено в това и именно поради тази причина не обръщам внимание на своя канал. Целта ми в този канал е да остане някаква следа, също давайки просто някакъв, колкото мога да дам добър пример. Чисто от опита си. Да покажа пътя, през който аз преминавам, защото и на мен самата ще ми е супер интересно след още една година да вляза в моят YouTube канал и да видя какво съм направила и просто ако това може да помогне на някой човек, да помогне би било страхотно, но това, което ще направя за напред през едната година и ще се постаря да нямам нито един пропуснат седмичен епизод, е да заснема цялата си промяна, ама тук вече е искрено. Защото веднъж, когато си признаеш, че нямаш нито една стотинка, вече няма такова да те е срам, да те притесня. Винаги има една такава мисъл, ами сега то, дед го е гледал, ако ме срещне, какво ще си каже и какво ще си каже, какво от това. Буквално не и пука. Защото това е моят живот и аз избирам как да си го живея и какви рискове да поем. И да, утре може да съм на абсолютната нула, но това, което е най-важно, е, че имам активи. Имам активи тук, които ще им помогнат да се разрасна. И това е риска, който поемам и дам. В момента е наистина доста голям риск, но вярвам, че този риск ще се заслужава. Без да разтягам окуми, това, което искам да кажа в това видео, колкото и да ви струва, защото аз тази нощ не съм спала почти и постоянно, че се въртят някакви мисли и това е напълно нормално. И искам да кажа на всеки, който е в такъв период, без значение на колко години, защото за това години няма, но вярвам доста подрастващи, независимо дали учат, дали не учат, просто преминават през някакви такива етапи. Вярвайте в Бог, вярвайте в себе си. Това са нещата, които ще ви спасят. Това го казвам от личен опит. Вярата в Бог и вярата в вас е това, което ще ви извади от цялата дупка и аз това ще го докажа. Ще го докажа, защото няма да се откажа. Ще го докажа, защото няма да се откажа и това е живот, който заслужава да се живее. А каквото стане утре, май на този етап просто ще го мислим утре. Истината е, че когато си фриленсър, понеже аз на този етап се вода като фриленсър, доходите не са ти сигурни. На този етап имам възможността да работя с двама прекрасни човека. Един от София, другия от Пловдив. Трябва да кажа, че този човек, който е от Пловдив, се казва Добри и с него пускам подкаст другата седмица. Подкастът е брутален. Това е човека, който ми е дал най-добър пример в последните месеци. Просто толкова съвети ми е дал, че причината да продължавам да се развивам е съветите, които той ми е дал, за което искрено благодаря. Ще видите наистина човек, който е смирен, човек, който е успешен в живота си, защото има не просто кариера, има семейство, помага наистина на хората, с които работи и това е човек за пример. Благодаря ви, че бяхте с мен в това видео и очаквайте една поредица, която ще бъде напълно искрена, напълно неподправена и това е. Страх ме, не страх ме, мечка страх ме, не от тук нататък, каквото се случва, то ще се случва и няма нужда да слагаме фейк филтрите и да си казваме, че всичко е наред. Проблеми в този живот няма, просто има хаос, има предизвикателство, които не изграждат като хора. Така че аз или ще го живея този живот, или просто няма го живея, за мен втора опция няма. Чао!